Здравейте! Ще ви направим кратко представяне на нашия нов сайт за обяви, който сме създали. Той е тип Marketplace, както на шумелите, стандартни, други комерциални сайтове за обяви. Да купувате, да продавате, да предлагате, търсите, имате търсачки и така зависимост, който каквото търси би могъл да намери. Така, тук ви показвам в секция почивки на море. Тук картинка има подателя БГ Ваканция, фирма, която си рекламира почивките при нея, има телефонни номера, описание може да пускате, има стандартен чат както Facebook, има да коментирате, с телефона да се свържете и така нататък. Така, сега следващи има тут секция електроники. Така, има различни филтри, тук състояние, местоположение, много използвано, обхват, цена, минимум, максимум. Така, други филтри има електрониките за всичките секции. Така, тук е много удобно да го използвате, ако сте онлайн магазин и всеки един продукт да си го пускате, да го продавате, хората да го виждат. Използвайте го повече, за да се създава доверие в хората потребители, да се създава интерес и трафик и да можете да купувате, продавате по-лесно и по-бързо. Нали, не като на шумелите и комерциални други, които ви таксуват и за въздух и едва ли не за регистрация. Тук е безплатно, използвайте го все повече, за да се популяризира и все повече хора да го знаят. Малко по малко изгражда доверие, но става бавно. Тук е секция с имоти, тук има и офис под наем, медицински кабинет, парково място, студентски град. Тук пак има филтри, ще ги разгледате, къщи, апартаменти, други неща. Така, друго. Да, тук е началната страница, homepage, тук си избирате секция, какво да търсите. Ето е началната страница. Бърз преглед, ще ви покажа. Това е. Тук вече добавяне на обява, профил трябва да си направите. И така, има боксът и качване от време. Тук са различните категории, но в търсачката търсите и ще ви излезе каквото потърсите, ако го има.